Роден е в люлката на християнството, древната Антиохия. Получава високо образование и има перспективата да стане част от управленския елит, но той предпочита да се посвети на Христос. Така Йоан известно време прекарва в учелничество, след което е ръкоположен за дякон. Проповядва навсякъде, не само в храма, понякога дори на улицата. Събира много слушатели, които винаги го акламират, макар думите му да пораждат в сърцата им не само радост, но и разкаяние. Заради своето ораторско майсторство като проповедник на Христовото Слово, Йоан е наречен Златоуст. През 397 година е избран за архиепископ на Константинопол и оглавява църквата на императорския град. Тук той продължава все така неуморно да проповядва Христовото Слово. Една от големите му заслуги за църквата е опростяването и съкръщаването на литургията, така че тя да бъде достъпна и приемлива за всички вярващи. В негова чест тази литургия се нарича Златоустова. Самият Йоан призовавал християните по-често да пристъпват към светото причастие, подготвени духовно. Светото причастие е река, по-силна и по-мощна от огъня, която обаче не гори, а умива и възпламенява, без да изгаря този, който приема тази ангелска храна в себе си. Ето, както вземаш златото и то се топи в огъня, ако можеше да потопиш ръка или език вътре, тогава те на часа биха станали златни. Така и тук, дори в още по-голяма степен, твоята душа се позлатява в Христовата кръв. Йоан не споделя охолния живот на константинополската аристокрация, която била навикнала и да участва в пировете, устройвани от неговите предшественици, архиепископите на Константинопол. Отбягва да посещава и пиршествата, на които го канели. Това му спечелва много недоброжелатели. Духовниците, които до тогава живели разпуснато, също са недоволни от св. Йоан Златоуст заради дисциплината, която им налага. Самият той дарява на нямащите повечето от средствата, които му давали за издръжка. Така създава в Константинопол няколко лечебници за бедни и приюти за бездомни. Архиепископът, който проповядва истински християнски живот, отдаден на благотворителност и без излишества, настройва срещу себе си дори императрицата Евдоксия. Тя разпознала себе си в проповедите му срещу разкошния живот и суетата на константинополските аристократки. Ако съвестта на някой от моите слушатели го изобличава, той трябва да негодува не против мене, а против самия себе си и да се старае да поправи живота си. Ако царицата вижда злото в себе си, тя няма защо да се сърди. Аз няма да престана да говоря в защита на правдата, защото съм длъжен да угаждам на Бога, а не на човеците. Неприятелите на св. Йоан Златоуст го обвиняват, че настройва бедните срещу богатите. През 403 година те свикват събор, на който го осъждат несправедливо и го свалят от власт. После го изпращат на заточение. Но недоволството на константинополските жители става причина св. Йоан Златоуст да бъде върнат на архиепископския пост. Той обаче не се отказва от своите християнски позиции и само след година отново е свален от власт, отново е изпратен на заточение, но този път завинаги. Умира като изгнанник на 14 септември 407 година. Последните му думи са: слава Богу за всичко. Преди аз се надсмивах над светските управници, че раздават почести без да обръщат внимание на душевната добродетел, а на богатство и влиятелност. Когато обаче научих, че същата нелепост е проникнала и в нашата църква, това вече не ми се струваше толкова лошо. Чудно ли е да правят тази грешка светските люди, които търсят прослава от народа и правят всичко за пари, щом и тези, които се преструват, че са се освободили от подобни недостатъци, не постъпват по-добре от тях. И при това те не спират до тук, а прибавят още по-голяма нелепост. Не само избират недостойните, но и отхвърлят подходящите. Мислят, че е еднакво унищожително да се отстраняват полезни хора и да се допускат безполезни. Тринайсет години след кончината на св. Йоан Златоуст, нетленото му тяло е пренесено в Константинопол, посрещнато тържествено от неговите жители на 27 януари 420 година. През 13 век, след като византийската столица е завладяна от кръстоносците, мощите на светеца са отнесени в Рим.
Едва през 20-то столетие папа Йоан Павел II дари част от тях на Цареградската патриаршия и реликвата беше положена в катедралния храм Свети Георги в Истанбулския квартал Фенер. Така част от нетленото тяло на Свети Йоан Златоуст се завърна в града, където той увенча Христовата църква със словата си като нетленен венец. Честно, ако трябва да си говорим, ако Свети Йоан Златоуст е човек на словото, то аз съм нещо съвсем различно. Или ако аз съм човек на словото, то той е нещо друго. Това е все едно да сравниш човека с някое си безсловесно. Хубаво да има човек правилна мяра за себе си. Можем да кажем, че са изпълнили това, което апостол Павел говори. Станах всичко за всички. Ето ви човек всичко за всички. Любящ син, буден гражданин, подвижник, свещеник, архиерей, добър началник, Златоуст проповедник, разбира се, богослов. Кво ли още не, където и в която обществена духовна сфера да потърсите, ще намерите там Свети Йоан Златоуст. И това не е най-голямото. Най-голямото е, че във всеки от нас трябва да си изпълни Евангелието от начало до край. И други умни и разумни хора има у света. Но в Евангелието се разказва, центъра на Евангелието преди всичко е кръста и възкресението. С това искам да ви кажа нещо за Свети Йоан Златоуст, което сякаш че обягва от така полезрението на първия разговор за него. 30 години след смъртта му в заточение, което бил изпратен, където бил изпратен от императрица Евдоксия, неговата неприятелка, която изглежда, че победила праведника, че този свят победил духовника, че суетния победил светията. Мощите му са върнати по настояване на неговия ученик, тогава патриарх Прокъл, който взел разрешение от император Теодосий за това мощите му да бъдат върнати. Но когато били изпратени хора, мощите не помръднали. Опитали се да ги преместят, не помръднали. И тогава император Теодосий II изпратил писмо, като нажив. Поискал прошка и казал: отнесах се към тебе като към мъртъв, но ти си жив. Той победения от този свят. Тогава допуснал мощите му да се върнат. Разбирате ли, това е края на евангелската история, възкресение преди възкресението. Онзи, който бил мъчен от този свят, се върнал да го победи със своята прошка. Ти веднъж до мен седи една възрастна жена, ще наречем баба, и ме бута и казва: отче, гледай какво става тук, бе. Аз дигна глава и гледам. Всички хора в автобус с телефони и така пипат с пръстче по екрана и бабата казва: виж какво нещо е, отче. Едно време хората имаха броеници, сега имат телефони. Архимандрит Йоан Кръстиянкин описва тази ситуация тъй. Едно време, казва той, хората малко знаеха, много разбираха. Сега стана така след време, че по-малко започнаха да разбират, а повече узнаха. А сега знаят всичко, а нищо не разбират. Болест не е българска, не е и балканска, това е световна болест. Всички са много умни в днешно време. Даже така появяват се в общественото пространство и първото нещо, което ни казва, че са много умни, да не би случайно да не сме разбрали. Човек идва в църквата, за да узнае. И да узнае какво всъщност означава да си умен. Да си умен означава да си разбрал, че има отвъден свят и как се постига той. Той се постига със смирение, нали? Постига се с покаяние, с преобръщане. Вижте какъв е Свети Йоан Златоуст. Кой е Свети Йоан Златоуст и как говори за греховете си. Че поема върху себе си гнева Господен. Смирение умен, нали? Кащия се умен, защото придобива Христос. А онзи, който е прочел много книги и не е придобил това покаяние и смирение, никак не е умен. Затова има ли нужда от проповед? Трябва да разбере съвременен човек защо е проповедта, защо му служи, за какво служи проповедта. А нужда има, разбира се, как да няма нужда.